Вече сме регионален хъб в предприемаческата култура. С това се похвали държавния глава Росен Плевнелиев на откриването на тържествения бизнес форум в чест на 120 години от създаването на търговските палати в България. Президента не пропусна да изкаже доволството си от факта, че Българската търговско-промишлена палата работи надпартийно, достойно и устойчиво. Години наред Българската търговско-промишлена палата носи традицията на българското предприемачество и успява да развие своята идентичност, следвайки основополагащия си принцип да отстоява интересите на своите членове. Непрестанното увеличаване на членовете на камарата, които към момента достигат над 53 000, е ясно свидетелство за нейните успехи и доверието, с което се ползва. В условията на изграждащата се пазарна икономика, разширяване на частния сектор и конкуренция, Българската търговско-промишлена палата се утвърди като незаобиколен фактор в цялостното икономическо развитие на страната. Ключът към развитието и благосъстоянието на народа е в икономиката. А тя се базира на добра бизнес среда, политическа стабилност, независими и ефективни регулатори и най-важното – човешки капитал. Просветен народ и върховенство на правилата. Това е съвременният прочит на Възрожденския завет, който наследихме от строителите на съвременна България. Търговско-индустриалните камери имат историческа заслуга за развитието, включително и просвещението на нашия народ, професионалното образование, създаването на стопански квалифицирани кадри, финансирани, организирани, многобройни, временни, професионални курсове, предоставят се стипендии, помагат се на деца с талант в перспективни на училища, строят се масово, дарява се масово. И изявени младежи у нас намират и своето образование в чужбина в тези първи години. Връх на усилията за повишаване на грамотността и образователното равнище на българите е и откриването на първите търговски гимназии у нас. Днес отново трябва да обединим усилия за образователна реформа, с въвеждане на силно професионално образование като елемент, с отново цялостен преглед на системите в държавата, защото съзнаваме, че в 21 век доброто образование и не само знанията, но и уменията на младите да хванат нещо с двете си ръце, да построят, да монтират, да измислят, да надградят е в основата на успеха на всяка нация. Благодаря на правителството, което поставя тази образователна реформа в центъра на 43-то Народно събрание. Благодаря на всички, които се посвещават. Вярвам, че това е важно за успеха на България, който се базира на нашият икономически успех. Аз също се изкушавам да върна лентата назад, още повече, че съм и историк и съм изследвал този период и мога да кажа, без да претендирам за принос към историята на търговско-промишлените палати, че 120 години е просто формалната годишнина. Истината е, че корените на този процес са и в годините, които предшестват 1895 година, и те буквално съвпадат с раждането на българската държавност, съвпадат с усилията на тези строители на съвременна България, както Симеон Радев сполучливо ги е нарекал. Тоест, създаването на търговско-промишлените палати е наистина неразривна част от създаването и изграждането на българските институции, на българската държавност в едно трудно, но славно време. Времето на Стамболов, времето на Константин Стоилов, времето на най-ярките български държавници, може би за цялата ни нова история. Това е времето, в което се залагат основните принципи, основните правила, основните механизми на работата на търговско-промишлените палати и структурите, които са свързани, производни на тази организация. Това е времето, в което наистина се създават и се спазват правилата. Това е времето, в което
се залагат основите на едно солидно професионално образование, толкова необходимо на прохождащия български бизнес. Това е времето на една много активна дейност, свързана с взаимното информиране и с отварянето на българското предприемачество в международен план, нещо, което след това получава своето развитие. Изобщо времето на утвърждаването на българския бизнес. 120 години е наистина славен юбилей. Първата търговско-промишлена палата се образува в Русе. Преди 125 години, 1890 година, това дава повод през 1894 княз Фердинанд да издаде своя първи указ за създаване на търговско-индустриални палати в България. И така 1895 година се създават първите търговско-индустриални палати в София, в Пловдив, в Русе и във Варна. Основоположника на тази родолюбива дейност в моя роден град се казва Стефан Обрейков. Той и неговите сподвижници, родолюбиви българи, създават и първата търговска гимназия в нашия град, полагат и основите на днешния Пловдивски панир. Казвам това, защото този период, този отрязък от историята на България е, може би, най-романтичният период в създаването на българската държавност и новите български институции. След повече от 500 годишно прекъсване. След свикването на учредителното събрание, след първия министерски съвет се създават Българска национална банка, българските търговско-индустриални палати, за първи път се полагат основите на Сметната палата, на Националния статистически институт и така нататък, и така нататък. Българската търговско-промишлена палата трябва да бъде горда за това, че е част от тази славна история от развитието на българската държавност.